Първият бонус се нарича Fast Start. Ако вие препоръчате маслата и някой от вашите приятели си направи свой акаунт с вашия линк, то вие получавате 20% от неговата поръчка под формата на финансови средства, пари. Това е направено, за да усетим ние, че идеята за MLM не е някаква илюзия и че реално компанията ни дава възможност да бъдем подкрепа на хората, които се нуждаят от маслата. Така че Fast Start е възможност за усещане на тази първа финансова възможност и свобода. Да, ние може да бъдем много щедри с времето си, с грижите си, но в един момент ние можем да се преработим, ако няма този обмен между нашето усилие и резултата при другия.